И здравейте хора, аз съм Еле123 и днеска ще почнем нашия Survival епизод 1 и нека да го започнем с шпене на дърво. Първо да си направим крафтинг тейбъл. След да намерим вилиджър, нали, вилиджърски къщи, защото не ми се строи къща. И се надявам да видя да ще стане моята къща, както съм измислила, ако намерим вилиджъри. Добре. Видя, че толкова дърво за сега трябва да стигне. Направим крафтинг тейбъл. И така. Направим пръчки. И така. И сега се връщам. Тук съм. Трябва да свърша една работа. Добре. Аха, и там има кабелстон, мисля. Или какво е това сега? Какво е това? Но това не може да се направи, мисля. Не, всъщност. Чакайте сега. Ще... Ой, една крава. Ой, тук има. Ето. Тук ще слезем. Ето така. Да си направим после кирки. Има айрон, както виждам. Добре. Крафтинг тейбъл ние си го оставихме. Така. Си направим един меч. Така. Една кирка. Ето така. Епизодът ще бъде кратък. Съжалявам за това, обаче. Всъщност чакай. Съм се включил много програмки и няма как. Ще са кратки клиповите ми. Добре, тук. Ето така. То. Да се вземем айрона. Ето. Като и да ми пещера и кол. Да се вземем кола. И дам айрон, като гледам. Добре. Чакайте да съберем не всички, ако ще ни трябва много. Имаме 16 за сега. Ото, имаме достатъчно кол. Наистина да се направим факли. Е така. Сложим. Ото. Имам 16 пак е нещо. Чуваме зомбита. Ето. Сега да си вземем малко храна. Друга ли края? Ето. Така. Ето тук има крава. Добре. Готово и там има още една. И ще потърсим сега вилиджъри. Добре. Окей. Се наведем. Така. Ще тръгнем на там. Обаче, знаете ли какво ще направим първо? Е така. Така. И е така.
то. Тръгнем на там, да видим къде ще намерим. Том. Добре. Тук. Това има още крави. Сега да ги убием. Айде, бъдете, гледай. Така. Чакай да застанем по-натичи. Чакай сега. Готово. И сега си... Боже, имаме ни 10. Не може да си направим броя, обаче. Да съберем малко повече. А къде е къщи виледжърски? Няма. Тук има още крави. Тръгнем някъде на там. Обаче... Беше да вървим... Ето направо. И тук си остане. Всъщност. Тук и така. Само слизаме. Тя се разбила лодката ни. Се вземем тук поне дърво. Няма да намерим къща, затова. И това ще видим дали ще намериме или ще си направим къща по-скоро. И довиждане от мене. Аз бях Елесо23. Долу ще видите моята Facebook страница. И довиждане от мен.